Падение срещу журналист. Докато прави разследване, трима души атакуваха репортера на Господари на ефира Димитър Върбанов, служители на склад и шефът им посегнаха на нашия екип пред очите на полицията. Върбанов е хвърлен върху бетонова площадка, като е получил наранявания по ръцете и главата. В момента е в спешното отделение на Великотърновската болница. Имаме с него скайп връзка. Първо, как си в момента? Здравейте, здравей, Ники. За съжаление, не е особено добре. Последните резултати от скенера са, че няма счупвания и сериозни травми, но това, което се случи, един собственик на склад, заедно с двама служители, буквално ме изхвърлиха от мястото, където правих интервю с тях. Това е защото там се съхраняват над 15 тона стоки с изтекал срок на годност, които ние показахме как се продават в търговската мрежа. И месеци по-късно те също си стоят там. Информирахме всички възможни институции и до ден днешен никоя не взе адекватни мерки, така че да прекрати дейността на този склад, въпреки обещанията и на агенцията по храните, и на прокуратурата. Но по време на самото интервю, което си правил там, са присъствали полицаи. Не. Нямало е полиция. Като започнах интервюто, се обадих на 112 и докато пристигнат екипите на 112 и Центъра за спешна помощ, се случи това нещо. Тези хора арестувани ли са в момента? Какво знаеш за тях? Нямам информация за тях, тъй като от този момент буквално се качих в линейката и съм на изследвания в спешния център в Велико Търново. Единственото, което знам е, че за да се случи това, просто не бяха взети мерки на време. Разбирам, кога трябва да излезе, да бъде готово цялото ти разследване? Разследването продължава. Органите на реда би трябвало да са там и към този момент. Надявам се, поне доказателствата, които ние се опитахме да запазим, да са ги хванали, тъй като след като ме изхвърлиха от склада, започнаха да късат кашони и вероятно да откриват неща, които касаят пряко разследването. Дано органите на реда поне този път си свържат работата както трябва. Бързо оздравяване от нас. Ще продължим да следим тази история.